Здравейте, хора! Аз съм Стив. Навярно Владимир. Днес ще играем Minecraft. Много пъти съм си направил. Ето съм не искам да си направя път. Добре, първо ще си направим пътя. Така, не знам какво друго да си направя. Така, значи. Сега само да видя какво ще си направя тук, да вземем тази една поръчка. Няма какво да се правим, освен втори етаж на сградата ни. Тук нямам нищо, тук ще бъде за храна. Имаше някъде овца. Някъде тук. Много съм така. Нека излизаме назад. Аз пък овца. Хора, нещо много странно се случи. То не знам дали е бук. Бях и тук и събирах семена за посяване на пшеница. Как се стоя аз тук, изведнъж крипър гръмна. И не знам откъде. Точно, че не знам откъде дойде. Ще го убия, да видя какво ще ми даде. Тук гръмна един крипър, където умря. Един крипър до маска, като виждате. Направя коня. Нека отиваме да пищата. Второ. И така. На пръстите. Го няма да убивам, ще събера всички не пръстите, ами да видя мога ли да спа. Зато само през нощта. Да. Доколкото аз знам да. Не е нужда. Само да видя къде беше просто да ми... Да правя една къвка. Въобще малко. Един хубаво. Така свърши прошли. Така хора. И качеството за вижте като сложим дърво и дърво. Пъчка няма значение. Тако. Така. Така отдолу ще го направя сега с камък. Какво имам да е? Каквото имам ще го направя. Нямам нищичко. Така че страшно съм пак спам. Най-накрая легнах. Вече не вали. Готови сме да се бием. Къде сме факти от тук. Като лява и изляза, после няма нищо. Най-хитро. Код съм си взел нещата. Да видя къде ми пише. Тиката. Колко имах? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Завраждам ги. О, замер. Ще взема вратата и ще я сложа другаде. Така. Нека отвем малко звука. И ще я сложим ето тук. Много силно сега. Е така. Да не случи добре я. Да. Достатъчно силно. Трябва да разберем. Разбирам, защото по-да искам да е така. И така. Утре ще играя с моят приятел, Дени БГ, и утре ще ви го представя. Ще играм на Майнкрафт. И моят приятел ми каза, че като вървиш по слънцето на изгрева ли беше? Да, където изгрева слънцето, там значи има стил, но не ми така си. Проблема е, че ме мързи доста. И сега трябва да направим кратки. Така влезем в къщата, даже няма да възрадам. Не мога да се открия. Кратки. Не знам колко имам. Колко имам аз? Нищо нямам. Аз исках открадки. Къде са ми открадките? Къде отидоха? Аз не ги виждам. Съмнявам, че са тук. Само да ги намерим кратките. Ето ги, те се правят. Аха. Значи ми трябва и обработено дърво. Да разбрах. Но... Къде ме отикаш? Винаги са купия. Не знам да се намерям тук. От тук ще взема пропътната това. Сега ми трябват много кратки.
оградки. Значи сега имам 36 оградки. Много са пак, ама. Чизи, къде ми да изпием това? Къде ми е фирмата? Не помня. Ага. Така, сега ще го заградим. Нека го заграждаме. Няма стигне на трава. Само момент. Добре. Няма ми стигне до дърво обаче. Да. Сега се намеря брат. Къде ми брадвата? Айто е. Добре, тук. Така ще го направя, като да... Тук ще бъде вратичката. Ще бъде вратичката. Така, нека се вземем оградките. Не. Става вечер. Мисля се попирам. Да, изгорява слънцето от там, мачи на там. Влизай. Ай, че се обаче. Гадна овца. Много пръчки. Дървените работи са, така че принцип от другата. Искам да се наредя инвентара, затова ги слагам всичко така. Първо ще бъде меча, второ ще бъде лопатата, трето ще бъде брадвата, четвърто кирката, пето... Ти кой си, бе?
Беби, да си тракат. Оф, направо ще легна, че ма дразни. Точно това са зомби. Те са две зомбита. За малко да умра. Виж, нямам да отворя вратата. Чужи хора. Не бъде хора.